Вие сте със специалното издание на интервюто в новините на Нова, посветено на връчването на мандат на ГЕРБ СДС за съставяне на 103-тото правителство на България. След секунди ще разговаряме с конституционалиста Наталия Киселова. При нас, както ви казахме преди малко, вече са и анализаторите Евелина Славкова, Любомир Стефанов и Милен Любенов. Но преди да започнем разговора, да видим какво се случи в президентството малко след 12 на обяд. Ако няма промяна в това, което ние сме заявили, че състава на правителството е също толкова важен, колкото приоритетите за страната, реформите, да, ще върна празен мандат. Казах ясно на госпожа Габриел, казахме на преговорния екип, че аз нямам претенции да бъда министър на външните работи. Няма как да се твърди, че ГЕРБ СДС трябва да бъде просто един гумен печат. Колегите от ППДБ не са готови да поделят властта. По време на преговорите даже колегите поискаха допълнителни министерства. Не разбирам защо сега подписването на това споразумение се поставя под съмнение. Тези хора от ППДБ трябва ясно да разберат, че няма как да тестват политическа партия ГЕРБ. Искам да призова господин Бойко Борисов да се намеси в тази ситуация. Сега при нас е преподавателят по конституционно право, госпожа Наталия Киселова. Здравейте. Добър ден на вас и на зрителите. Всичко това, което видяхме, как ще го коментирате? Какво следва от тук нататък? На мен ми се иска първо да кажа, че за мен е изненадващо членове на друга парламентарна група, какъвто е господин Киро Петков, да присъства при връчването на мандат от спрямо ГЕРБ СДС. Всичко и на следващо е място. За първи път има правителство, сега, основано на ротация. Нека да кажа и, че присъствието на министър-председателя в оставка, който е номиниран от друга парламентарна група, също е озадачаващо. Това, което видяхме, е в първата алинея на член 99 от Конституцията, а именно да бъде връчен проучвателен мандат на кандидат, посочен от най-голямата по численост парламентарна група. Желанието да има разговори извън камерите, според мен, може да се дължи на две причини. Едната причина е за да запознае госпожа Габриел президента и в присъствието на министър-председателя в оставка, как евентуално ще премине предаването на властта, в какъв момент да бъде върнат проучвателния мандат, ако е успешен. Това е първата възможна причина. И втората възможна причина е, ако не са успели да се договорят по отношение на, според мен, персоналния състав, защото по отношение на това споразумение, което беше пуснато, можем, нали, да гадаем дали всички пунктове са били подкрепени от двете преговарящи страни, е как да изглежда по-нататък процедурата, за да се стигне до избори 2-1. И какво предстои тогава, при успешен или неуспешен мандат? При неуспешен, разбира се, първо е коректно да развием хипотезата за успешно изпълнен мандат до 7 дни. Разбира се, това ще зависи и от втората по численост парламентарна група, ако е неуспешен, за да могат да се развият събитията в рамките на Конституцията, но ако е успешен, госпожа Габриел ще представи структура и състав и президента ще предложи тя да бъде избрана от Народното събрание. Прекъсваме за кратко. Да чуем. Дойдете заедно на Дундуков 2. Какво се случи при президента? И на президента споделих, че поемам от името на парламентарната група на ГЕРБ СДС с чувство за отговорност номинацията ми да бъда министър-председател. Поемам този мандат с чувство за отговорност, защото казваме, че България има нужда от стабилност, но тази стабилност трябва да бъде въз основа на ясни принципи, на публичност, прозрачност, споделена отговорност, равнопоставеност в управлението, общи приоритети и общо желание да върви страната напред чрез реформи. Точно заради това сме дошли заедно, защото бяхме помолени от колегите от ППДБ за още малко време. Имаме нужда в максимално кратко време, искрено се надявам, да бъдем способни да го покажем и в следващите 24 часа, да финализираме преговорите. Още веднъж, споразумението и Министерския съвет вървят в пакет. За нас е важно всичко да бъде изговорено и много ясно да излезем с
позиция, която казва, че ние сме заедно, защото имаме тези принципи. За какво ви трябва още време? За какво ви трябва още време? За какво не се разбира? Къде не срещате разбиране в пандемията? Ние нямаме различия по отношение на приоритетите за страната. Те са свързани с реформите за съдебната система, за борбата с корупцията, за регулаторите. Това, което обаче е важно, е, че двете неща, и приоритетите, и реформите, и Министерски съвет вървят ръка за ръка. Моля ви да ни дадете възможността това нещо в максимално кратък срок да го изговорим. Казвам го така, както го казах и на колегите от ППДБ. 7 дни е срок, който аз не приемам. Ние трябва в максимално кратко време да изчистим това, което остава и да излезем, да споделим пред вас докъде. Имате ли предложения за министри, които не са приети? Казах много ясно и защо сме тук заедно, когато от срещата страна те моли за още максимално кратък срок, в който да си дадем шанс да бъдат финализирани тези преговори. Смятам, че отговорността към България е да го покажем. Това е, което очаквам. Очаквам ангажимент. Казвам, преговорите ще продължат още този следобед. Това е, за което сме се разбрали. Така че вие ще бъдете също информирани в момента, в който ние имаме яснота по позиции. Състава на Министерски съвет и регулаторите ли са препъни камъка в тези преговори? Ясно е, че в пакет трябва да вървят както споразумението, видяхте текста, той е достатъчно ясен и конкретен, така и състава на Министерския съвет. До вчера ние нямахме яснота, ще бъде ли подписано споразумението или не. Всъщност вчера ни беше казано, няма да бъде подписано. Сега вече имаме съгласие, че това споразумение ще бъде подписано. Ако трябва, ще да уточним още текстовете и можем да погледнем и състава. Нашето разбиране е, че трябва да бъдат подписани заедно. Това, което мога да кажа, е, че сутринта това, което беше представено като проекто състав, ние го виждаме за първи път. В този вид то за нас е неприемливо, така че те първо ще обсъждаме. След като приключат преговорите, както винаги сме казвали, когато има общо съгласие, тогава ние с госпожа Габриел можем да ви кажем какво може да бъде прието от двете страни. Оплаши ли ви ГЕРБ с нощната си пресконференция? Господин Денков, оплашите ли с нощи? Ще подпишем споразумението. Това, което и вчера казахме, че ние имаме нужда това нещо да бъде изговорено. С това се радвам, че днес преговорите продължават, за да може да стане ясно, че ние вървим в пакет с споразумение и с министерски състав. Какво се случи през нощта? Още горе-долу 24 часа преговори предстоят, доколкото разбрахме от Мария Габриел, но чухме и за различията. Това... Готови са да подпишат споразумение, пък проекто състава на Министерски съвет е изцяло нов за господин Денков. По него предстоят разговори. Това възможно ли е за 24 часа да бъде изчистено? Тъй като Конституцията им дава повече от 24 часа, 168, в този смисъл това е в рамките на конституционната процедура, така че преговорите да продължат. Тоест, имаме едно отстъпление от страна на ГЕРБ, които заявиха или имаме състав на правителството в 12 часа, или отиваме на избори. Виждаме, че става дума все пак за продължаване на усилията да се събере подкрепа за състав на правителство, както беше казано с споразумението, което извежда приоритетите на двете парламентарни групи. И все пак остава опцията за избори. Докато опцията... нищо не е решено, те казаха всичко да бъде изговорено. Това възможно ли? Пътя към изборите е винаги отворен. Въпросът е, че се преминава през три последователни усилия за съставяне на правителство. А те са накратко, за да преминем те към другите накратко, коментатори? Те са накратко в 7-дневен срок, т.е. другия понеделник по обяд, госпожа Габриел най-късно трябва да се върне или с изпълнен мандат, разбира се, може и по-рано, или да каже на президента. Тоест, може и утре да се случи това и в други ден. Така може, ли да може, разбираме, защото тя обяви... Това е въпрос. Те поискаха 24 часа. Да. Тоест, идеята е или във вторник, или в сряда вече да има развръзка, ако се постигне съгласие за правителство. Предстои да видим. Ники, към теб. Още веднъж Евелина Славкова, Милен Любенов, Любомир Стефанов. Чухме заедно какво каза Мария Габриел. Тя повтори два пъти
Помолиха ни колегите да продължим разговорите. Оказва се, че разговорите изобщо не са били на финалната фаза вчера. Още повече, че Николай Денков каза, ние видяхме нещо тази сутрин, което го виждаме за първи път, а то на всичкото отгоре е неприемливо за тях. Тоест, какво се случи вчера? Очевидно този 7-дневен срок ще бъде изключително важен за това дали да има или да няма нов кабинет на ротацията. Евелина. Аз не съм сигурна доколко зрителите изобщо разбраха какво се случи вчера. Да не подценявам в никакъв случай колегите тук, но не съм сигурна доколко ние се ориентираме в цялата така е. Ситуация, която за съжаление трябва да анализираме. Може би да обобщим. Всъщност ГЕРБ вчера с първата пресконференция в 9 часа искаха ясно да покажат на Продължаваме промяната Демократична България, че са готови, имат смелостта да стигнат до края, съответно в това число и да се отиде на предсрочни избори. От друга страна, Продължаваме промяната Демократична България, които със сигурност ще бъдат в малко по-неизгодна ситуация на едни предсрочни парламентарни избори, поне това показва електоралната картина, не само на тренд на останалите колеги. Може би имат притеснение от това да отидат на предсрочни избори и в това число помолиха, аз смятам, че е хубаво да се изпълни този 7-дневен конституционен срок, който си има, в който да продължи да се обсъжда този кабинет. Така че те отговарят всъщност на тяхната молба да се продължи този преговорен процес. Но има нещо друго интересно, което Мария Габриел по-скоро каза, че за нея 7 дни е неприемливо и по-скоро в рамките на 24 часа. Отново сме в ситуация, в която единият коалиционен партньор изпраща нещо, пък не знаем какво е това нещо. Нека да припомним меморандум от страна на Продължаваме промяната Демократична България, където ГЕРБ нямаха никаква идея за него. Сега очевидно със състава на Министерски съвет, пък те поставят съответно Продължаваме промяната. Тоест има едно непрекъснато нацакване. Аз все още съм на мнение, че все пак вероятността да имаме кабинет е малко по-голяма от това да има предсрочни избори, но със сигурност днешния ден не ни отговаря на въпроса, кое от двете ще наделее. Милен Любенов, това ултиматум ли е? Няма да чакаме 7 дни или подписвайте сега бързичко 24 часа или някъде там, или да връщаме папката? Така изглежда, поне и с оглед на вчерашната среднощна пресконференция, която ГЕРБ даде. Това беше оказване на натиск и опит за изнудване до голяма степен. Това, разбира се, в рамките на политическата игра, когато се водят такъв тип консултации. Но това днес, което поне изтече в медиите, това вероятно е направено с някаква цел, едва ли с спекулации на ваши колеги. Имате предвид проекто кабинет. Да. С министрите, което, както видяхме, Продължаваме промяната, заявява, че е неприемливо. В този проекто кабинет се виждат знакови политически лица от ГЕРБ. И това вече води до съществена промяна в конфигурацията на това правителство, защото знаем, че още от самото му начало то беше заявено като кабинет с по-експертен профил. Вярно е, там имаше и две знакови лица от Продължаваме промяната и Демократична България, Николай Денков и Асен Василев. Но сега в рамките на тези предложения това според мен допълнително би затруднило преговорите. И ако целта на ГЕРБ е чрез подобен тип кабинет да блафират директно пред Продължаваме промяната с цел да отидат на избори, защото предлагат за министри неприемливи фигури за Продължаваме промяната, мисля, че развръзката след 7 дни ще бъде предсрочни парламентарни избори. Толкова проста работа ли е това, господин Стефанов, Любомир Стефанов, да отидем към, да се счупи всичко в последния момент и да отидем към естественият край на всичко, нови избори? Говоря по-скоро от гледна точка на Продължаваме промяната Демократична България, защото това беше повтаряно десетки пъти. Те са в по-лошата, така да го кажем, ситуация от двете коалиции. Неизгодната, добре. Да, тъй като ако отидем на предсрочни избори в момента, те би трябвало да също оправдават доста повече и по-дълбочинно от ГЕРБ. Според мен ставаме свидетели на една абсолютно легитимна политическа игра на шах. Аз искам да използвам по-интелигентна риторика тук, тъй като оня спорт, който е популярен на народа, не ми е съвсем по вкуса. И в момента имаме едни публични ходове, тактически, които търсят стратегическа дълбочина и предимство. ГЕРБ в момента абсолютно, съгласно с колегата, легитимно изнудват Продължаваме промяната публично, нещо, което Продължаваме промяната Демократична България опитаха с тях. Да видят кой до къде стига, кой колко кораж има, ако иска. Те ни молят, два пъти се каза, те ни молят да продължим.
Да, защото пък и от ГЕРБ снощи казаха, че са готови да продължат. Имат някои неща, с които не са съгласни. Просто си ги казват по различен начин нещата. Може би те имат малко повече опит, другите пък имат малко повече устрем. Срещат се, за слава Богу, за сега вървят заедно все още. А това за политическия дисбаланс, според мен, не е проблем. Проблема по-скоро е в тези хора, как ще бъдат обвързани с политиките. Анекс 1 го решава този момент. Приложение 1 всъщност е тайната, която споразумението абсолютно детайлно подчертава кои са приоритетите, който да е министър, ще трябва да го изпълни. По една много проста причина, има парламентарно мнозинство зад него, което може да му свали главата от раменете, докато кихне. А политическия баланс, от една страна е академик Денков като министър на, да кажем, европейски въпроси. От друга страна имаме господин Василев, който е съпредседател на Продължение промената, имаме господин Славов от Демократична България. Виждаме предложение отново Демократична България за министър на здравеопазването. От ГЕРБ като политическа противотежа виждам само аз госпожа Деница Сачева като такъв ранг изпълнителен в партията. И може би госпожа Габриела, ако погледнем, че все още е заместник председател на Европейската народна партия. И тези неща са събрани кумулативно, като че ли постигат паритет, което подкрепя тезата на ГЕРБ от снощи, че искат равнопоставеност и уважение. Те май за това се борят. А не да бъде само гумен печат. Продължаваме разговора си след малко с нашите гости в студиото. Разделяме се за минутки.